нашите улици, по нашия живот. Случката с Бартимей не беше случайна. Тази вечер Исус минава също по нашите улици, по нашия живот. И време е да хвърлим нашите грехи. Старият начин на живот започва нещо ново. Тази вечер първо ще ви рече с дрехата на Йосиф, пророческа команда, пророческа дреха, издигни ръцете си, стоя в моето присъствие. Кажи, татко, искам да ме облечеш с тази нова дреха, с шарената мантия, с пророческия дух. Искам да бъда облечен точно сега. Издигни ръце, стой в неговото присъствие, затвори си очите. Стой в неговото присъствие. Евреи 12:14 търсим всички човеци на осъщение, без които никой няма да види лицето му. Знаеш ли,
святост. Святост. Бог каза на Моисей, не се доближавай до мене, свали си сандалите. Знаеш ли време да свали сандалите на твоите цигари, сандалите на твоята порнография, сандалите на твоята омраза и невъцителност. Махни си сандалите на твоята религиозна доктрина. Махни си сандалите на твоето програмирано християнство. Махни си сандалите и това ще бъдеш неговото присъствие. Църквата става ще се плаши от горе на демони. Църквата казва, не, ние нямаме демони, ние сме видели Христос, ние са ново съзнание. Ако си ново съзнание, добре, аз искам да бъдеш ново съзнание. Ако няма демони в тебе, кой те кара да мразиш? Кой те кара да съдиш? Кой те кара да има гняв в тебе? Духът на Господа ли? Кой те кара да се бунтуваш? Кой те кара да не хвалиш Господа? Знаеш ли? Псалм 8 много харесва този стих. Бог приготвя хвала в устата на младенците, врагът е отмъстител да мокне за винаги. Погасва и свива Боже мой. Айде сега си. Велик си ти. Велик си ти. И сега си кажи го. Погасва и свива Боже. Велик си ти. Велик си ти. Велик си ти. Велик е Той. Когато виждам, че Той спасява душите ми. Знаеш ли, когато душата ми вика Велик е Той? Когато виждам не мога да слава живота ми. Знаеш, когато душата ми казва Велик е Той? Когато виждам, че Господ променя нации. Знаеш, когато казва душата ми Велик е Той? Когато Господ прави чудеса и знамения върху нашия живот. И ние казваме: Погасва стой и свива Боже мой. Кажи Велик си ти. Велик си ти. Ти давам слава. Ти заслужаваш истинска слава. Може ли да кажеш, всичко вътре в мен те превъзнася? Всичко вътре в мен те дава слава. Много харесвам това слово. Аз не харесвам самата песен, колкото словото в мен. И стигни ръце и кажи: Сусия деман, баряреду.
доволен тази вечер да ни благословиш. Знам, просто го знам, виждам го с доволните случаи, че нещо става в България. Църквата в България няма да бъде съща, не защото го желая, не защото си го повтарям като папагал, но аз знам. Ще има апостоли, пророци, евангелизатори, учители. Ще има, които ще върнат България, ще върнат България. Духа на Господа ще се движи върху лицето на България. Духа на Господа ще се движи, той започва да се движи върху лицето на България. И знаеш какво? Когато Духът на Господа се движи върху водата, нещо става ново. Просто ти припомням, помниш ли какво става в Битие 1 глава? Земята беше пуста и настроена и Духът на Господа се движише върху лицето на водата. И какво стана? Чуй! Да бъде светлина и стана светлина. Да бъде светлина и стана светлина. И стана светлина. Така ще стане с теб и твоя дом. Така ще стане с теб и твоята църква. Така ще стане с България. Чуйте ме, искрено те насърчавам тази вечер. Земята беше пуста и неустроена и темнина покриваше бездната. Може животът ти в момента да е пуст и неустроен, няма форма. Може животът ти състоянието да бъде хаос и бъркотия, но на Господа му трябва малко вода. Знаеш за каква вода става въпрос? В Йоан се казва, който вярва в мене, реки на жива вода ще потекат от отробата му. Само ако тази вода все още има вътре в тебе, Духът на Господа ще бъде върху тази вода. И само ти кажа, това не е всичко. Когато Духът на Господа се движи върху тебе, ще започне първото нещо, което ще се случи в твоя живот, да бъде светлина. Така става в Битие, да бъде светлина. И ще дойде светлина в финансите ти. Ще дойде свобода върху живота ти. Ще дойде свобода върху семейството ти. Върху църквата, квартала, в която се намираш. Издигни ръце и кажи свобода. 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 Изпраща Словото си и ни целява. Колко хора иска тази вечер, Бог изпраща Словото си и ни целява. Нека да го извикваме. Изпрати Словото си. Изпрати Словото си. Изпрати Словото си. Кажи и ни целява. Нуждаем се, кажи. Нуждаем се. Кръвта на Ангелето прилага върху всички нас. Нещо ново ще се случи добро тази вечер. Халелуя, ръкопляскайте мощно на Господа. Не искам да взема повече време. Господа, хора, не познавате, някой вече си ми обръскал. Имаме Господ. Нека Господ действа чрез живота на чрез служението му. Нека да приветстваме пастор Алехандро. Само Бог не може да ви желая човека. Само Бог не може. Иди на Бога. Hallelujah. Lift up your hands in this glorious atmosphere. The glory of the Lord is in this place. Feel it all over my body. Feel it running through this place. Feel the glory of the Lord. It's so thick in this place. Lift up your hands. Oh, there will be a new wine. There will be a renewal in the spirit. There will be a prophetic voice. A prophetic voice. And there will be an outpouring. There will be an outpouring. I said there will be
Thank you for gathering us here tonight. Благодаря ти, Господи, че си с нас тази вечер. Thank you, Lord, for being this place with us. Благодаря ти, че си с нас тази вечер. Thank you, Lord, for the Spirit of the Lord is in this place. Благодаря ти, че Духът на Господа е с нас на това място. Thank you, glory, thank you, Lord, Благодаря ти, Боже, слава. for the Shekinah glory of the Lord. Благодаря ти за славата на Господа. Let it rain, Нека вятърът се излива. and let it rain. Нека да вали. Oh, let it rain. Let it rain, oh Lord. Нека да вали, Господи. Let there be a great outpouring. Нека да има голямо изливане. Let there be a great revival. Нека да има голямо изливане. Let there be a great awakening. Нека да има голямо събуждане. Let there be light. Нека да има светлина. Let there be light. Нека да има светлина. May the light of the Lord shine on the land. Светлината на Господа да освети всички нас. Let the glory fill the sick tonight. Нека славата да изпълни това място. And let the glory of the Lord Нека славата на Господа restore the new generation. да възстановява поколенията. And let the new generation of prophets and apostles rise up. Нека се даде ново поколение на пророци и апостоли. Let the new generations of worshipers and psalmists rise up. Нека да се издигне ново поколение на хвалители. Let the visionaries and the dreamers rise up. In Jesus' name. В името на Исус. In Jesus' name. В името на Исус. I give you the praise, oh Lord. Боже, давам ти I слава. give you the praise, oh Lord. Давам ти слава, Thank you Господи. for being in this place. Благодаря ти, че си с нас на това място. You're welcome, Holy Spirit. Ти си добре дошъл, светли души. There is a new prophetic wave in this place. Идва нова пророческа вълна на това There is място. a new wine in this place. Има ново вино на това място. And the Lord says that in order for the new wine to be poured into the vessels, И Бог казва, че за да бъде излято това ново вино в съдовете, it is essential for those vessels to be new wineskins. много е важно тези съдове да бъдат нови мехове. And the Lord says there will be a renewal in the spirit in this place. Бог казва, че ще има съживление в духа на това място. There will be a renewing anointing, restoring you and re-edifying you. И ще дойде ново помазание, което ще ви възстановява и ще ви усъвършенства. There will be a realignment in the spirit. Ще има едно усъвършенстване в духа. If you were off the track, God is going to realign you today. Ако сте били излезли в страни, Бог ще ви върне обратно на пътя. If you were away from His presence, He's going to bring you back today. Ако сте били далечно от присъствието му, Той ще ви върне There обратно. will be realignment in your life today. Ще има изправяне във вашия живот. There will be realignment in your ministry today. Ще има изравняване и изправяне по God Божия is начин going to във вашето realign your служение. life, your business, your family, your finances. Everything is going to be realigning your life in Jesus' name. Бог ще изравни вашия бизнес, вашето семейство и вашия личен живот. Realignment, Изравняване, връщане обратно към Бога, възстановяване, edification. изграждане. God is going to edify His people today. Бог ще изгради своите хора днес. I can see the angels of the Lord hovering around this place. Мога да видя Божиите ангели, които летят над това I място. can see the angels of the Lord with big baskets. Мога да видя Господните ангели Those с големи baskets are кошници. filled with fruits. And those baskets are filled with fruits, new fruits. И тези кошници, които те носят, са пълни с плодове. And I can hear in my spirit the Lord saying, И чувствам в духа си Бог да казва: this is the harvest time for Bulgaria. това е времето на жетва в България. This is the harvest time for Bulgaria. Това е времето на жетва за България. He said, this is the harvest time for Bulgaria. Казвам, това е времето на жетва в България. This is the time. Това е времето. This is the season. Това е сезона. This is the hour И това е часът. where everything you have sown in the past, everything you have sown in the past, Всичко, което вие сте посели в миналото, you will reap it today. ще го пожънете днес. Everything you have prayed for, you will see it coming through. Всичко, което сте посяли, ще го видите да се връща. Everything you have dreamt of, you will see it being fulfilled. Всяко нещо, за което сте работили, ще го видите изпълнено. You will see the fulfillment of your prophecies. When God has spoken to you, you will
see it being fulfilled in this Ще time. видите изпълнение на пророчествата, които са изговорени върху вас в това време. It's time of fulfillment. Сега е време на изпълнение. God is going to fulfill His promises over Bulgaria. Бог ще изпълни своите обещания за България. For a time, За време, for a time, за това време. there was persecution. Известно време имало преследване, There was a lot of pain. имало е страдание. There was even bloodshed in the nation. Дори имало кръвопролитие в вашата нация. And the Lord says, И Бог казва, what happened in the past? това, което се е случило в миналото, What happened in the past? каквото и да се е случило в миналото, Even the blood is crying out for the glory and the righteousness of the Lord from the ground. дори кръвта от земята вика за славата и за справедливостта на Господа. So every time something of that magnitude happens, Всеки път, когато се е случвало нещо такова голямо, after the earthquake, after destruction, after something of that magnitude happens, всеки път, когато се е случвало нещо разрушително или земетресение, visitation of the Lord comes to the land. след това идва посещение от Господа в тази земя. Revival comes to the land. Идва съживление в тази земя. And I prophesy И аз пророкувам, the righteousness of the Lord will be manifested all over Bulgaria. справедливостта на Бога ще възтържествува над България. The righteousness of the Lord will be manifested all over Bulgaria. Праведността на Господа ще бъде изявена над България. Righteous God. Защото Той е справедлив Бог. God is a righteous God. Бог е справедлив Бог. God is a righteous God. Бог е справедлив Бог. And the Bible says И Библията that казва, He changed our sorrow into joy. Той обърна нашата мъка в The радост. Bible says Библията He казва, changed Той our обърна sadness нашата тъга into happiness. в щастие. He changed Той обърна our sicknesses нашите into болести miracles. в чудеса. I prophesy Аз пророкувам, there will be healings in this place. ще има изцеление на това There място. will be miracles in this place. Ще има чудеса на това място. There will be a new wine in this place. Ще дойде ново вино на това място. Аз пророкувам, God will pour out His glory in this place. Бог ще излее славата си на това You място. will never be the same. И никога няма да бъдете същите. Това ще се случи тук. Tap somebody on the shoulder, please. Tap somebody on the shoulder. Потупайте някой по рамото, някой Tell до the вас. person next to you. Човека до вас, потупайте го Are you ready for the outpouring of the Holy и Spirit? го попитайте, готов ли си за изливането на Святия Дух. Tap somebody on the shoulder and tell them, Потупай човека от другата страна и му are кажи, you ready to see God moving in this place? готов ли си да видиш как Бог ще се движи на това място? I can't wait. Аз не мога да имам търпение. I'm so eager to see what the Lord is going to do tonight. Нямам търпение да видя какво Бог ще I'm so извърши. excited and so looking forward to see what God has in store for us tonight. Толкова съм развълнуван да видя Бог какво е запланувал за нас тази All вечер. I know is Това, което знам е, the presence of the Lord is in the house. че Господното присъствие в дома, The presence of the Lord is in the house. че присъствието на Господа е тук. Great things occur. И тогава се случват велики неща. Great things occur. Велики неща се случват. Amen. Амин. Open your Bibles, please. Отворете си Библиите In the book of 2 Kings. I know. You weren't ready for that. 2 Kings, Четвърто царе, chapter 2. втора глава, първи стих. We're going to read from verse 1 all the way to verse 12. Ще четем от първи до 12 стих. And I'm just going to let you read it so I will take your time. Окей. So from verse 1 to verse 12. От втора глава, първи стих до 12. We're going to read until verse 12. Verse 1 till verse 12. This words of the Lord as we come together before His presence.
Илия каза на Елисей: остани тук, моля, защото Господ ме прати до Ветил. А Елисей отвърна: заклевам се в живота на Господа и в живота на душата ти, че няма да те оставя. И така слязаха в Ветил. И пророческите ученици, които бяха в Ветил, излязаха при Елисей и го попитаха: знаеш ли, че днес Господ ще ти вземе господаря, който е бил над теб? А той отговори: да, зная това, мълчете. Тогава Илия му каза: Елисей, остани тук, моля, защото Господ ме прати в Ярихон. А Елисей отвърна: заклевам се в живота на Господа и в живота на душата ти, че няма да те оставя. Така дойдоха в Ярихон. И пророческите ученици, които бяха в Ярихон, дойдоха при Елисей и го попитаха: знаеш ли, че днес Господ ще ти вземе господаря, който е бил над теб? А той отговаря: да, зная това, мълчете. Тогава Илия му каза: остани тук, моля, защото Господ ме прати до Йордан. А Елисей отговори: заклевам се в живота на Господа и в живота на душата ти, че няма да те оставя. И така отидоха и двамата. 50 мъже от пророческите ученици отидаха и застанаха насреща им отдалеч. И те двамата застанаха при Йордан. И като взе кожуха си и го сгъна, Илия удари водата и тя се раздели на едната и на другата страна, така че двамата преминаха по сухо. След като преминаха, Илия каза на Елисей: поискай какво да направи за тебе, преди да бъда отнет от теб. Елисей отвърна: моля, нека да бъде в мене двоен дял от духа. И Илия каза: трудно нещо поиска ти, но ако ме видиш, когато ме отнемат от тебе, ще ти бъде даден, но ако не, няма да бъде. И докато те още ходеха и разговаряха, ето появи се огнена колесница и с огнени коне, които ги разделиха един от друг. И Илия възлезе с вихрушка на небето. А Елисей, като гледаше, извика: татко мой, колесницата излелява и негова конница. И не го видя вече. Елисей хвана дрехите си и ги разкъса на две. Amen. You may be seated. Може да седнете. Well, I want to re-emphasize today. Three Това, на points. което искам да наблегна днес, And I want to tell you tonight, искам да ви кажа тази вечер. and I want to walk you through this Искам да process. минем заедно в този процес And I want to teach you tonight и да ви получавам, that there is no longer a double portion available. че вече не е на наше разположение двойния дял, Yet there is a triple portion available. но има троен дял на наше разположение. There is a triple portion available. Има троен дял на разположение. So I want you to get this word and receive it in your spirit, Искам да вземете това слово и да го приемете в духа си. because I know you didn't come here to hear a word and just go home being the same. Защото знам, че не сте дошли тук да чуете някакво слово, да си отидете и да си останете същите. When you come before the presence of God, you are never the same. Когато сте били в Божието присъствие, никога вече не сте същите. After you have an encounter with the Lord, you're never the same. След като сте се срещнали с Бога, никога вече не сте същите. Once you face God, you're never the same. Когато застанеш пред лицето на Бога, никога вече не си същия. After you have that encounter with the presence of God, you will never be the same. След като имаш среща в присъствието на Бога, никога вече не си същия. So quickly, I want to walk you through the stages Elisha went through in order to receive the double portion. Искам да преминем заедно и да прочетем през какви етапи мина Елисей, за да получи двойния дял. Taking into accountability that there is no longer a double portion, there is a triple portion. Като през цялото време имаме предвид, че вече нямаме на разположение двоен дял, но имаме троен дял. God has a triple portion available for each one of us. Бог има троен дял на разположение за всеки един от нас. The double portion was available because the Holy Spirit wasn't residing with us. Двойният дял беше на разположение, защото тогава Святия Дух не беше слязал на земята. The Holy Spirit wasn't abiding within us. Святия Дух не обитаваше в нас. But ever since the day of the Pentecost,
Но от момента на изливане на Святия Дух на I Петдесятница, said, ever since the day of the Pentecost, от момента на деня на Петдесятница, and ever since the 120 disciples were baptized with the Holy Spirit и откакто 120-те ученика бяха кръстени със Святия and Дух, received new tongues, те приеха нови езици и започнаха да ever since говорят. they were baptized in fire, След като бяха кръстени с огън, the triple portion is available for us. на наше разположение е тройния дял. And God wants us to go after the triple portion. Бог иска да отидем и да вземем този троен дял. God doesn't want us to go after the double portion. He wants us to have the triple portion. Бог не иска да преследваме двойния дял, но да отидем и да вземем тройния. Now, let me tell you something. Each prophetic stage that Elisha went through, Нека да ви кажа, че през всеки един пророчески етап, през it meant който премина something Елисей, in his life. It meant something in his life. имаше значение за неговия живот. It meant something in his ministry. Имаше значение за служението му. It meant something in his calling. Имаше значение за призива му. He went from Gilgal Той отиде от Гилгал to Bethel, до Бетел, from Bethel от Бетел to Jericho, до Ерихон, from Jericho от Ерихон, to the other side of the Jordan. от другата страна на река Now, a Йордан. lot of Christians, for some reason, like to stay around Gilgal. И много християни поради някаква причина искат да се седят в Галгал. Gilgal is the place of salvation. Това е мястото на спасението. That's the place where you have an encounter. Това е мястото на среща. Yet you're not called to stay in Gilgal for all your life. Но няма да останеш в Галгал за целия си живот. You're called to go beyond Gilgal. Защото трябва да отидеш отвъд това място. God wants you to grow. Бог иска да израснеш. God wants you to go beyond. Бог иска да отидеш отвъд He's това. got bigger blessings for you and your family. Той има по-големи благословения за теб I и за said He семейството has ти. greater blessings for you and your family. Казах, че той има по-големи благословения за теб и The за Bible семейството says ти. those who seek the Lord, Библията казва тези, които търсят the Господа, mercy and the blessings will follow them. милост и благословения ще ги следват. I prophesied this year 2010. Аз пророкувам за тази The 2010 blessings of the година. Lord will follow you everywhere you go. Благословенията на Бога ще ви следват, когато и да отидете. Prophesied this year 2010. Пророкувам тази 2010 година, Everywhere you walk into, където и да влезете, everywhere you go, където и да отидете, everywhere you are, където и да сте сега, the presence of the Lord will follow you. присъствието на Бога ще ви следва. And God will do mighty exploits. И Бог ще извърши велики дела. God will bless you. Бог ще ви благослови. And God will pour His blessings on you. И Бог ще излее благословението си You will върху no вас. longer be seeking after the blessing. Няма вече вие да преследвате The blessing благословенията, will turn но around. благословенията ще обърнат And the посоката blessing си. is going to start chasing you. Те ще започнат да ви преследват. Wherever you go, Където и да отидете, the blessing will chase you. благословенията ще ви I преследват. said the blessings will chase you. Казах, благословенията ще ви I преследват. said the blessings will chase you. Благословенията ще ви There преследват. will be a turning around. Ще има обрат. Turning around. Ще има обрат. Turning around. Обрат. There will be a turning around. Ще има обрат. For years, За дълги години you have been trying. вие сте се You опитвали, have been praying. вие сте се You have been молили, seeking. вие сте You търсили, have been doing вие сте вършили and неща. trying and trying И and сте се trying. опитвали, опитвали. И сте Trying се hard. борили с много усилия. And sometimes you think like you haven't succeeded yet. И сте си мислили, че все още не сте успели. You think like you haven't reached your point yet. Все още не сте стигнали до целта And you си. feel disappointed И се чувствате because you разочаровани. haven't reached that level where God wants you to be. Защото не сте достигнали до нивото, което Бог иска да ви You feel like отведе. you are going around the circle. И се чувствате все едно въртите в кръг. You feel like you're in a cycle. Мислите си, че сте в It's някакъв always the цикъл, same. който е винаги едно и също. Church, Църква, work, работа, go and rest. после почивка, Church, църква, work, работа go and rest. и отивам и си And you почивам. feel like it's always the same. И си чувствате се едно But let и me също tell you се случва. something. Но нека да ви кажа God нещо. is going to break cycles this year. Бог ще разчупи този цикъл тази God is година. going to break cycles Бог this ще year. разчупи този омагьосан кръг. And you will walk out of your comfort zone. И вие ще излезете от вашия
Галгал. You are to walk out of your comfort zone. Вие трябва да излезете от вашата зона на комфорт. The Lord has called you to walk out of your comfort zone. Бог ви е призвал да излезете от вашето място на удобство. Gilgal is your comfort zone. Галгал е вашето удобно място. That's your comfort zone. Това е мястото на удобство. I don't know how many years you have been sitting in a church. Знам, че дълги години сте си седяли в църква. I don't know how many years you have been warming up a pew in the church Не знам колко време сте топлили местата тук в църквата. without offending you. Не искам да обидя никой. But some people have been in church for 30 years Има хора, които са били в църква 30 and they години haven't reached the fullness of their calling. и те не са влезли в пълнотата на And they призванието си. still go to church and they live in the same cycle. И те все още си ходят на църква и са в същия Church, цикъл. Църква, word, работа, Home. вкъщи. Църква, работа, вкъщи. So the Lord says, Но Словото this казва, year, казвам, че тази година I'm gonna pull you out of Gilgal. аз ще ви извадя от Галгал. I'm gonna pull you out of Аз ще ви Gilgal. извадя от Галгал. I'm gonna pull you out of Ще Gilgal. ви извадя от Галгал. And I'm gonna take you to Bethel. И ще ви заведа в Бетел. Because there's some areas in your life that I want to fix up. Извинявайте. There's some areas in your life that I want to work with. Защото има определени области в живота, които искам да се справя. And the only place where I can work with those areas И единственото място, на което мога да се справя с is тях, in Bethel. е в Ветил. If you want to write it down, Bethel is the intimacy place. It's the place where you have intimacy with the Lord. Може да си запишете, че Ветил е място на близост с Бога, It's the place where you have an encounter with the Lord. където имате среща с Господа. There is no shaping of character Не може да бъде обработен вашия характер, unless there is a continuous and a constant ако няма продължително и постоянно seeking for the Lord. търсене на Господа. You gotta continually, every day, seek Трябва the Lord's всеки ден и face. постоянно да търсите лицето на Господа. God is going to transform your personality. Бог ще промени вашата He's going to личност, transform your character. ще промени характера ви. Remember, at the moment you receive Christ as your Savior, Спомнете си, че в момента, в който сте приели Христос, сте се спасили you received a new citizenship. и вие сте приели небесно You гражданство. received a new culture. Вие приехте нова култура. You received a new calling in your life. Вие приехте ново призвание в живота You're си. no longer Bulgarian. Все още вече не сте българи, You are the children of the Most High но God. вие сте деца на всемогъщия Бог. You gotta understand this. Трябва да го разберете. You're no longer Bulgarian. Вече не сте българи. At the moment I received Christ, В момента, в който съм приел Христос, I am and become a son of the mighty God. аз съм се превърнал в син на всемогъщия Бог. God has given us powerful resources. Бог ни е дал невероятни ресурси. Yes, it is so sad that some Christians don't ever use them. И някои християни никога не ги използват. It is very disappointing to see a lot of Christians sitting in church never developing their gifts and their talents. Толкова е тъжно да видиш християни, които стоят в църква, никога да не развиват своите And дарби и they live in таланти. the same cycle. И те си живеят в същия They go цикъл. around and И around те се and въртят, и се around. въртят, и се 10 years въртят. go by. И минават 10 години. 20 years go 20 by. години минават. And they're still in the same И cycle. те са си сеща в същия кръг. And the Lord says, А Бог казва, what have you done with your talents? какво си направил с твоите таланти? What have you done with what I have given you? Какво си направил с това, което съм ти дал? What have you done with your ministry? Какво си направил с служението What have си? you done with the gifts that I've given you? Какво си направил с дарбите, които съм The ти Lord дал? says this year 2010, Бог казва, че в тази година, you're going to 2010, develop what I have given ти you. ще развиеш това, което съм ти дал. And I will raise you up. И аз ще те издигна And I will promote you. и ще те повиша. I will elevate you. Аз ще те издигна. This is the elevation time. Това е време на издигане. God is going to elevate you. Бог ще те издигне. He's going to promote you to a new level. Той ще те повиши и ще те And постави на that's the ново място. promotion. That's the promotion from Gilgal. И това е повишение от From Гилгал Gilgal to Bethel.
до Ветил. Bethel is a place where you're going to have an encounter with God. Ветил е място на среща с Бога. It's a place where you're going to live constantly in His presence. Това е място, което ти ще бъдеш постоянно в Неговото You know, there is a присъствие. difference between walking with God and living in the presence of God. Има разлика между това да ходим с Бога и да живеем в There is a присъствието на difference. A Бога. lot of church folks have not realized the difference that there is between having communion with God and having intimacy or living in the presence of God. Много църкви не са осъзнали разликата между това да имаме общение с Бога и да живеем постоянно в присъствието на Having Бога. communion with God is going to church, Да имаме общение с Бога означава да ходим на църква, да се молим, praying throughout the day. да се молим през целия While ден. you are stuck in traffic, Когато ти си в трафика, and if you put on your задръстването, worship music, и ти си пуснеш музика and хваление, you start worshiping God, започнеш да хвалиш Бога and you start и worshiping, започнеш да го хвалиш, yet don't close your eyes, не си затвори очите на такова място, because you're going to see the Lord, you know, защото ще видиш Бога твърде скоро, very soon. прекалено скоро. Walking with God is the most beautiful thing. Да вървиш с Бога е най-прекрасното нещо. When you walk with God, the blessings follow you. Когато ходиш с Бога, те следват благословения. There's no better thing than waking up and actually getting on your knees and surrendering your day before the Lord. Няма нищо по-прекрасно от това да се събудиш, да спаднеш на колене и да предадеш целия си ден Before на you go Господа. on and do your own thing. Преди да си отидеш да си вършиш твоите Before неща. you even have breakfast. Дори преди да закусиш. There is no better portion than getting on your knees and surrendering your day to the Няма Lord. по-добър дял и порция от това да застанеш на I'm коленете си и да telling предадеш you, деня си and на I Бога. assure you Аз те that when уверявам, you walk out of that room, когато излезеш от тази стая, the Lord is going to assign angels to you. Бог ще ти даде ангели. I said the Lord is going to assign angels to you. Бог ще заповяда на ангели да вървят с тебе. Angels are going to be dispatched on your favor. Ще бъдат изпратени ангели, които да се грижат за And тебе. as soon as you walk out of your house, След като излезеш от дома си, the favor of the Lord благоволението на Бога is going to start following you. ще започне да те следва. And wherever you go, И където и да whatever отидеш, you lay your hands на on, каквото и да сложиш It's gonna be ръцете си, blessed. ще бъде it's going to благословено. be prosperous. Ще бъде It's going to успешно work out. и ще и It's going to проработи succeed. и ще успява. I said God has given you the victory. Казах, Бог ти е дал вече I said победата. God has given you the victory. Бог вече ти е дал победата. I said God has given you the victory. Бог вече ти е дал победата. God already gave you the Бог victory. вече ти е дал победата. You are an inheritor of a great inheritance. Ти си наследник на едно велико наследство. 2010 years ago, Jesus left a great inheritance for you and your family. Преди 2010 години Исус остави невероятно This is what наследство you за have теб to и дома ти. realize. Това е нещо, което трябва да разбереш. Tap someone in the shoulder Потупай някой да рамото and tell the person next to и you. кажи на човека до теб. You gotta realize Трябва да разбереш, that you are че ти си an inheritor. наследник. Come on, tap someone on the На shoulder. някой тупни го по рамото и кажи, че ти си наследник. You're not a slave of Satan. Ти не си роб You're на not a Сатана. slave of sin. You're not a Ти slave of sin. You're not a slave of any Ти не си роб на addiction. нищо, на никакво пристрастяване, на You're никакъв not a грях. slave of religion. Ти не си роб на You're религия. not a slave of dogmas. You're not a slave of anything. Ти не си роб на абсолютно нищо. You have been set free by the power of Ти God. си освободен от Божията сила. I said you have been set free by the power of Казах, God. ти беше освободен от силата на Бога. I can't see you. I can't see you. Не, I не мога want да to ви see видя. where is the people that are free in this house. I want to see Не them. мога да видя къде I са want to see хората, the които people са that are free свободни in в this този house. дом. Shout hallelujah. Do Извикайте something. алелуя, If you're направете free in this нещо. house, Ако вие сте свободни, свободни. Искам да ви видя. tap someone on the shoulder. Потупай някой по рамото Tell the person next to и you. кажи на човека до теб. God is calling you to Bethel. Бог те извиква в Ветил. You're going to Bethel. Отиваш в Ветил. You're not staying Gilgal. Ти няма да стоиш в Гилгал. It's nice to have an encounter Там with е God хубаво, там си се and срещал be с saved Бога. and be baptized. Там си бил кръстен. But that's not all. Но това не е всичко. That's not your final Това не destination. е крайната ти цел. That's not your last
the stop. Това не е крайната ти спирка. God has better things for you. Бог има още по-добри неща I за said, теб. God has greater things for Бог you. има по-велики неща за I теб. said, God has greater things for you. Бог има по-велика съдба за тебе. You may be seated. Може да седнете. Bethel. Ветил, This is a place where God had encounter with Jacob. това е място, което Бог се срещна с Яков. Jacob was running from his brother. Яков бягаше от брат си. He was being chased by his brother. Той брат му го His преследваше. brother wanted to kill him. Искаше да го убие. He was tired. Беше уморен And he reached this point и той стигна до това място, where he was all muddy and dirty където and беше целият tired хален, and мръсен, cranky. уморен, оплакваше се. And the Bible says that he got a hold of the stone. И се каза, че той си взе един And камък he laid his head on the stone. и си сложи главата на And while камъка. he was sleeping, И докато спеше, he had a vision. имаше видение. The Lord showed him a ladder. Бог му показа на стълба, Angels coming up and down. по която слизаха и се качваха ангели. Качваха се и излизаха. And Jacob, А Яков, who did not have anything more than his some camels and some horses and some stuff that he had left. той нямаше кой знае какво оставено зад гърба си, няколко камили и коня. And of course his family И and неговото his семейство, разбира wife се, and неговата his съпруга kids. и неговите деца. Jacob Но Яков, was going through a very tough time in his life. той минаваше през много трудно време в живота си. He was going through one of the hardest times in his life. Той минаваше през много He най-трудните was времена going в through a живота. hardship. Минаваше през трудности. Yet God encountered him. Но Бог го срещна там. And even though he felt like he couldn't make it, И въпреки, че чувстваше, че не може да even продължи, though he felt like he was not going to make it, чувстваше, че не може да he продължи, felt powerless. чувстваше се He безсилен, felt tired. уморен, He felt like nothing was working out for him. чувстваше, че нищо не се случва както трябва. You got to remember, ever since he was born, he was cursed with a name that basically changed his life. И трябва да си спомним за това, че откакто е роден, беше кръстен с едно име, което промени The съдбата му. Hebrew name Jacob means someone who takes a blessing, an usurpator, someone who На takes a еврейски blessing. неговото име буквално означава някой, който открадва благословението. So every time Jacob will have lunch or breakfast, his mother will call him by that name. И всеки път, когато трябваше да отиде на закуска или на обяд, майка му го викаше с това име. Can you imagine to be called by a name that has a meaning that can affect your destiny? Може да си представите да имате такова име, което повлиява на съдбата ви. Like, for example, thief, come have lunch. Thief, come Например, have но крадец, breakfast. ела да се закусваш, ела да обядваш. Thief, Крадецо, let's go out. айде да побързай. But that was his name meant that. Това беше значението на името му. That was the meaning of the name. Това беше значението на So he was самото tired име. of that curse. И той беше уморен от He това was tired of проклятие. carrying out with that Беше curse уморен in да his ходи life. с това проклятие в And he живота wanted си. a change in his life. Искаше да го промени. And I know some of you are tired of some circumstances. Знам, че някои от вас са уморени от I някои know some of you are обстоятелства. tired of some evil spirits and some evil possessions. Знам, че някои от вас са уморени от влиянието на някои зли духове и върху живота ви. I'm here to tell you that God will set you free tonight. Аз съм тук да ви кажа, че Бог ще ви освободи тази вечер. I said God will set you free tonight. Бог ще ви освободи тази вечер. The Bible says where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Библията казва, че където е Божия дух, там е свобода. Where the Spirit of the Lord is, there is Там, freedom. където е духът на Господа, е свобода. Let me tell you something. Кажа нещо. God is going to promote you from Gilgal to Bethel. Бог ще ви изведе от Гилгал и ще отидете в In Бетил. Bethel, He's going to change you from inside out. И ще ви промени отвътре навън. In Bethel, that's where you're going to have an encounter with God. You're going to live in His presence every single day. И в Бетил ще ви да срещате с Него, ще живеете в присъствието му всеки You're going to ден. walk in His presence every single Ще day. вървите в присъствието му всеки един ден. Let me tell you something. God doesn't want you to have a church life only. Бог не иска да имате само един църковен живот. He wants you to live in His Той presence. иска да живеете в Неговото присъствие. How many of you want to live in God's presence? Lift up your Искате hand. да живеете в присъствието на Бога, живеете с Него. It's not about going to church. Не става дума да ходим на църква It's само. not about going only on Thursdays and Не Sundays. означава само да ходим в четвъртък и в It's неделя на about църква. daily surrendering. Но означава всеки ден да предаваме себе си. Да предаваме себе си. Daily seeking the Lord. Всеки ден да търсим Daily Бога. worshiping. Да му поклоняме. Всеки ден да живеем с Него. Всеки
That's where the Lord is going to get rid of all your dirt Там Бог ще те изчисти от цялата and all your мръсотия, hidden sins. от всичките ти скрити грехове. And He's going to expose you И Той ще те открие. to His glory. Ще те And when you are exposed to His И glory, когато си въведен в славата you Му, feel as though you're naked. ти се чувстваш гол. And you feel like you need transformation. И ще почувствате, че имате нужда от промяна. Remember Isaiah when he had an encounter with God? Спомняте ли си Исаия, когато имаше среща с Бога? When he saw God? Когато видя What was Бога, the first word that came out of his mouth? какво първото нещо, което каза? What am I seeing? Oh, Кой I'm a виждам? sinful man. Аз съм просто един I'm човек. not worthy to see this Не glory. съм достоен да стоя в тази слава. My lips are sinful. Моите устни са грешни. And I abide in the midst of sinful people. И аз живея сред грешни хора. And the angel of the Lord came, И дойде Господният ангел and the angel of the Lord sanctified him и го освети. and got him ready to see the vision. И беше подготвен да види видение. When you are in the presence of the Lord, Така че когато си в присъствието на Бога, you are exposed. ти си открит. There is no hidden sins. Няма скрити грехове. There is no hidden areas. Няма скрити области в There is живота no ти. flaws or anything that will not be revealed before His Няма presence. нищо, което няма да бъде открито пред Божието You know присъствие. why Christians don't walk in the presence of the Lord like they're Знаете ли supposed защо to? християните не вървят в присъствието на Бога? The както би church will трябвало? walk more in power Църквата ще ходи в повече сила, if they will live in the presence of the Lord. ако християните живееха в присъствието на Бога. Sometimes I compare it like if the Christians will pray the same way they eat, the world will be transformed. Ако християните се молеха така както ядат, целият свет ще бъде променен. Really? Well, wouldn't that be awesome? Нямаше ли да е страхотно? And you might say, Pastor Alex, I pray 3 times a day. Може да ми кажете, ами пастор, аз се моля три пъти When? дневно. For breakfast, lunch, and dinner. The Lord Да търсите Господа every day. всеки ден. You want a daily victory in your life? Искате ли ежедневна победа в живота си? Regardless of your situation. Без значение в каква ситуация Regardless of сте. how tough and how big is your situation. Няма значение колко Let me tell you трудна е something. ситуацията ви. Нека There да ви is кажа no нещо. big giant before the Lord Няма по-голям гигант that пред Бога, cannot be defeated. който да не може да бъде Let me tell you поразен. something. Нека да ви кажа нещо. Don't tell your problems. Don't tell God how big are your problems. Tell your problems how big is your God. Не дейте да казвате на Бог колко са големи вашите проблеми, но кажете на проблемите си колко голям In вашия His Бог. presence you will be transformed. И в Неговото присъствие ще бъдете променени. Because you are more than a conqueror. Защото ти си повече от победител. More than a victor. Ти си повече от победител. God gave you victory 2,000 years ago. Казах, че Бог ти даде победата преди 2010 години. All you got to do is stand up every morning Ти трябва да ставаш всяка сутрин and claim your blessing. и да извикваш Claim благословение. your blessing. Да извикваш Claim your благословение. blessing. Claim your Извикаш blessing. благословение. Claim your miracle. Claim your healing. Извикаш Claim your чудото и breakthrough. изцелението. Claim your family. The inheritance is already given to you. Вече ти е дадено наследството. 2,010 years ago, Преди 2010 години. the enemy was having a party. А, He was having a party. По това време нашия враг си беше устроил купон. I want you to see the picture. Искам да ви нарисувам една картина. The enemy had gathered, had summoned all his evil commissioners. Дявола беше събрал всичките си зли слуги And they threw out a big party because Jesus was dead. и те направиха голямо парти, защото Исус And умря. as you remember, Jesus went to hell and he preached 3 days. И ако си спомняте, Исус отиде в Ада и проповяда там 3 дена. He went to Hades for 3 days. Отиде в Ада за 3 дена. That was the biggest crusade on planet Earth ever held. Това е най-голямото евангелизационно събиране, което се е случвало някога на The земята. gospel was preached to millions and millions and millions and millions of the spirits. Евангелието се проповяда на милиони духове. Hopeless people who were burning in hell, they heard the gospel for the first time. Хора в безнадежност, които горяха в Ада, чуха God благовестието. gave them a chance Бог им даде шанс to repent. да се покаят. And I'm not going to go beyond that because some of you have different doctrinal points about it. И няма да отивам по-нататък, защото някои от вас може да сте
всичко But let me доктрина. tell you something. Но нека да ви кажа нещо. Right there, Точно там, in that place, на това място, when the enemy was throwing a big party, където врага си устроил голямо on the парти, third day, на третия ден there is a knock on the door. някой почука на вратата. Jesus, Исус, the magnificent Savior, великолепният Спасител, Almighty God, всемогъщия Бог, walked in the midst of Satan and all the demons who were laughing and throwing a big party. влезе там насред всички демони, които имаха парти. You know what the enemy was actually thinking? И знаете ли какво си мислеше врага всъщност? Thinking is done. Той си мислеше, че е The победил. world belongs to us now. Той си мислеше, света ми принадлежи. Jesus is dead. Исус умря. He will never rise up. Той няма да стане повече от It's гроба. done. It's a done deal. С него вече е свършено. He is with us right now. Той е с нас сега. That means there is no salvation. Означава, че няма спасение. But the enemy, little did he know, Той знаеше нещо. that Jesus was going to raise up on the third day. Той не знаеше всъщност нещо важно, че Исус Jesus ще was going to възкръсне rise на up on третия the ден. third На day. третия ден. On the third day. На третия ден. On the third day. Третия ден. Той възкръсна от мъртвите. From the dead. От мъртвите. He rose up. Той възкръсна. But before resurrecting, Но преди да възкръсне, before resurrecting and ascending to heaven, преди да възкръсне и да отиде в небето, he had a little meeting with Mr. Devil. имаше там една малка история с дявола. He walked in, Той влезе, knocked on the door. почука на вратата, The demons were all scared, демоните се оплашиха scattered, и се and they разпръснаха ran away from his presence. и избягаха от неговото They присъствие. knew Jesus just walked in. Те знаеха, че Исус току-що влезе. The demons can recognize Jesus from far. Демоните разпознават Исус отдалече. They know where the presence of the Lord is. Знаят какво е Божието присъствие. Remember Paul? Спомняте ли си Remember that Павел? situation where the two men, when they cast out a demon, they said in the name of Paul, and the demons turned around and said, "Oh, we know Paul, we know Jesus, who are you?" Спомняте ли си една случка, в която един човек изгонваше демони в името на Павел и демоните казаха: Павел познава Исус, познава ти кой си. The enemy knows when Jesus is in you. Врагът знае, когато Исус е вътре в теб. The enemy knows when the presence of the Lord reflects in your face. Врагът разпознава, когато Божието присъствие върху лицето ти. And when the enemy smells Jesus in you, И когато врагът помирише, че Исус е в теб, he cannot touch you. той не може да те докосне. He cannot get near you. Не може да се приближи до тебе. He cannot even get near you. Дори не може да стъпи до тебе. I mean, he can throw a dart or something. Може би може да хвърли нещо по He тебе. can mess around with you, Може би иска да ти обърка нещата, but he cannot make you fall. но не може да те накара да паднеш. Because it is up to you to accept the enemy's lie or not. Защото зависи от теб дали ще приемеш тази лъжа от Let врага me или tell you не. something. Нека да ти кажа нещо. When Jesus walked in, Когато Исус влезе, I can imagine the Satan's face going open. мога да си представя как лицето на Сатана пребледня. He was like, "What are you doing?" И сигурно го попита: ти какво правиш тук? With all his power, С цялата си сила, with all his power с цялата си мощ and magnificence, и великолепие. he tells the enemy, Той каза на врага: "Give me the keys. дай ми ключовете, Give me the inheritance дай ми ключовете на that наследството, belongs to my children." което принадлежи на моите деца. Къде са Божиите деца? Къде са Божиите деца в The дома? Bible says that Библията казва, че Исус Jesus took over the inheritance. взе наследството. He took over the keys. Той взе ключовете. He retook his inheritance. Той си възвърна наследството. I believe in reposition. I believe God is going to position you in a level where you've never been before. Вярвам, че Бог ще те постави на ниво, на което никога преди това не си бил. You're not meant to stay in Gilgal. За теб, твоето място не е в Гилгал. You're not meant to stay in the satisfaction zone. Твоето място не е в зоната на удобството. God has called you to go beyond. Но Бог те призвава да отидеш Tell отвъд someone, там. go beyond. Кажи на някой от теб: Tell иди someone, отвъд. go
go beyond. Отиди по-далеч. Tell someone, go beyond. Кажи на него, отиди Tell по-далеч. someone, God is calling you to a greater place. Бог те призвал към по-велико And the място. enemy will not be happy with that. И врага няма да ще Let me се tell you something. When the enemy knows that there's a great call in your life, he will try everything, whatever is possible, to make you go off track. Нека да ви кажа, че когато врага знае какво призвание имаш, той ще направи всичко възможно да те отдели от него и от пътя. The enemy will try every single bait to try to catch you. Той ще се опита да направи всяко едно нещо, за да те And he will наранее. change the bait. He will change the bait. He will go fishing and change the bait. Change the Той bait. всеки път ще ти дава нова Change страст the bait. и ще сменя страстта, с нови неща ще те привлича He will и try изкушава. fear. И той ще се опита да хвърля към теб страх, He will try pain. ще хвърля болка, He will страдания, try discouragement. He обезсърчение, will try something ще се опита с други неща, until he catches you. докато вече те хване. But I'm here to tell Но you, аз съм тук, за да ти кажа, greater is the one who lives in you. велик е този, по-велик е този, който е в теб. Greater is the one who lives in you. По-велик е този, който е в теб. По-велик е този, който е в теб. The world's strength. От този, който е в света. The enemy has been defeated. Дявол е повален. All the enemy needs to know is your shoe size. Всичко, което трябва да знае вашия брак е размера на обувките ви. Your shoe size. Размера на обувките ви. Can you do this with me, please? Може ли да го направите заедно с мен? Tell I am. Кажете, Just аз say съм. I am. Аз съм. And say your shoe size. Кажете номер на вашите обувки. Come on. Just do it. Кажете го номер. Всъщност, единствено нещо трябва да знае за вас това. Номер на обувка. Той е лудър. The enemy's a loser. Върху изгуби. You are more than a А ти conqueror. си повече от победител. You are more than a conqueror. Ти си повече от победител. More than a It's up to you. It's up to you to claim your blessing. It is up to you to rise up, to make a stand, и да изискаш to make the difference, и да направиш to промяна, go beyond Gilgal, да отидеш отвъд Гилгал, to go to Bethel. да отидеш в Ветил, Because in Bethel, защото в Ветил that's where the Lord is going to change you from the inside out. Бог ще те промени отвътре навън. Yet you're not called to stay in Bethel for all your life. Но и въпреки това, ти не си призван да стоиш в Ветил през целия си You живот. are called to go to Jericho. Ти си призван да отидеш в Ерихон. That's the place where you're going to see the walls falling down. Там ще видиш как стените се сриват. That's the place where you're going to see everything that has held you back falling down. Там ще видиш всяко нещо, което те е дърпало назад да пада. There are things that have held you back for years. Има неща, които са те дърпали назад And you feel много години. like you're stuck, like you're paralyzed, like you И ти can't се do it. чувстваш като спрял на едно място, Let me парализиран. tell you something. Нека да ти кажа нещо. The glory of the Lord Славата на Бога is going to revive you. ще те съживи. It's going to revive you Ще today. те съживи днес. It's going to revive you today. Ще те събуди. There's an awakening in this place. Чувствам, че има събуждане. And it doesn't matter how many things you go through in life, Няма значение през какви неща минаваш в живота си. how many hardships you go through in life, През колко трудности си минал. how many circumstances you go through in Какви life. са ти били обстоятелствата в Let живота. me tell you something. Нека да ти кажа нещо. The inheritance Наследството still belongs to you. все още ти принадлежи. When I was 8 years old, Когато бях на 8 the години, enemy tried to change the bait. He tried to kill me. дявола се опита да смени страстта, опита се да ме убие. He went out fishing. He found the right bait, a deadly tumor. Той отиде на риболов, за да ме хване с тумор. The doctors discovered a deadly tumor between my lungs and my heart. Докторите откриха смъртоносен тумор между белите ми дробове и сърцето. They gave me only 1 year to live. И ми дадаха 1 година живот. In spite of the bad news, И въпреки лошите новини, I decided to stand and praise God and trust God. аз реших да хваля Господа и да му се доверя. I
I remember 8 days went by. Спомням си как минаха 8 дена. I had appendicitis, and that's how they discovered the tumor in one of the x-rays. Appendicitis. You don't know that word? Okay, I had a problem, just a health issue. That's how they discovered me. Всъщност имах проблем с апендицита и точно тогава ми откриха тумора. During the x-rays and the Правиха ми examination, ехограф заради апендицит и тогава откриха, че всъщност имам тумор. they discovered, because they do a whole check-out, they check you out. Защото ми правят цялостен преглед на тялото So they discovered that tumor. и откриха този тумор. The doctors were very concerned because they didn't know what was going to happen or how long I still had. Докторите се притесниха много, не можеха да кажат точно колко ще живея. And they were concerned about it. Бяха много I притеснени. remember sometimes I will get 5, 7 doctors just, they will come and they will surrender my bed and they will just check me and just ask me questions and talk to me. Аз си спомням как 7-8 доктори идваха при мен и наобикаляха леглото ми и почнаха да ме преглеждат и да ми говорят. I was feeling kind of privileged because I was the only patient getting all that attention. И бях много привилегирован пациент с толкова много внимание. But I didn't know what was going on. Но въобще не знаех какво се случи с мен. I didn't know what was wrong with me. Не знаех какво не е наред. Until one day my mom Докато един ден майка came ми into the room. не дойде в She стаята was crying. и тя She плачеше. hugged me. Прегърна ме And I remember her words. и си спомням какво ми каза. Alex, Алекс, look at me. тя ме погледна, Alejandro, каза Алехандро, God has a purpose in your life. Бог има цел за живота ти. And in spite of the bad news, И въпреки лошите новини, God is in control. Бог е в контрол. You gotta keep in mind that I did not know what was going on at that moment. И трябва да знаете, че аз в този момент нямах представа какво се случва. And my family, they felt like hopeless. They didn't have any hope at all. И моето семейство нямаха никаква надежда за мен. My mom tried to stay strong, Майка ми се опитваше да бъде силна, although the situation was too big to handle. въпреки че тази ситуация беше твърде непосилна за нея. She always tried to stay strong, Но тя винаги се опитва да бъде силна try to set her eyes on Christ. и да постави очите си на The Христос. situation was very difficult. Ситуацията беше изключително трудна. How many mothers are here in this house? Lift up your hand. Колко майки има тук на това място? Дигнете I си mean, if you ръцете. the news that your son has been diagnosed with a deadly tumor, what would you do? Представете си, ако научите, че вашите синове имат тумор смъртоносен, какво бихте направили? It will be devastating for you. Това ще бъде унищожително, нали? It will be devastating for you, wouldn't it? Ще бъде унищожително за вас, Wouldn't it? нали? And I remember my mom И аз си спомням майка ми. hugging me. Тя ме прегърна. But I go, Mom, И аз казах, мамо, what is impossible for the doctors това, което е невъзможно за докторите, is possible for е God. възможно за Бога. It's possible for the Възможно е Lord. за Господа. It's possible for Him. Възможно е за Него. 8 days went by. Минаха 8 дена At the 8th day, the doctors gave up on me. и на 8-я ден докторите се отказаха от They мен. released me from the hospital. Те ме пуснаха да си ходя от My болницата. parents took me home. Взеха ме вкъщи When I was home, they threw a big party, a welcoming party. и когато се прибрах, ме посрещнаха с голямо парти. My dad, who was back then not a Christian, Баща ми, който по това време не беше християнин, he basically he was so upset and depressed. той беше толкова нещастен и депресиран. He had an addiction. He was an alcoholic. Той имаше едно пристрастяване алкохола. And he basically immersed himself in alcohol during the 2 weeks that И we през went through. целите тия 2 дена той не спираше да пие. He drank so much. He Той drank пиеше so толкова много, much. He drank so much. толкова много. I remember sometimes he would get at 9, 10 o'clock in the evening, and he would walk in И 9-10 часа вечерта той се връщаше all drunk. ужасно пиян. I would go around him and give him a hug and tell Dad, И аз отивах при него и го прегръщах и му казвах: тате, Dad, тате, God is going to save your soul. Бог ще спаси душата ти. You're going to preach the gospel one day. И ти ще проповядваш Евангелието един ден. And as a matter of fact, И всъщност, today, днес, he was not only was he a drinker, but he also
owned 2 bars in the community, like places where they sell alcohol. Той не само, че беше алкохолик, но притежаваше и 2 бара в нашия квартал. Today, Днес, the first bar he opened 20 years ago първия бар, който отвори преди 20 is години, the church where he is pastoring now. е църквата, в която той е пастор днес. God is good! Бог е добър! God is good! Бог е добър! God is good! Бог е добър! It was so hard for my family. Толкова беше трудно за We all went семейството through ми. this process. Всички минахме през този процес. But I remember that doctor. Да отидовен пред And as soon as I step into the sign, Бог, който да the Lord is done. да покланя. Отидохме от прегледи, гледахме, Docking by. дойде доктора, Great smile on his face. имаше една на лицето. And I Имаше remember усмивка, спомням his word. и спомните му. Той ми бър, He was a sinner.